Започваме с Софи Маринова, която влиза в класиката, романсите и фолклора, заедно с Йордан Камджалов. Това ще стане само след няколко дни, на 30 май в зала 1 на НДК. Как вървят шансоните на Софи и ще се късат ли дипломи, както обеща преди около месец Камджалов, разказва Десислава Жаблянова. Остава съвсем малко до старта на вашето турне и ще ни пренесете в един изключително уникален свят от музика и ферия от цветове. Софи, как тече репетицията? Как се чувстваш? Деска, нали виждаш еуфорията тук, каква е така голяма, много хубава. Всички чакаме с нетърпение. Аз вече днеска така по-главна репетиция имахме и вече така малко ми олекна, като видях колко много хора, колеги, ще се подкрепяме и ще бъдем заедно, за което благодаря на майстор Камджалов. Случват ли се нещата така, както си ги представяхте? Случват се даже някои неща още по-нагоре, още по-вдъхновяващи. Абсолютни шедьоври. Една бирига от шедьоври, самите хора са шедьоври, композициите са шедьоври, отношението между хората са шедьоври. Това, което Софи наблегна отново, това наистина е една изключително подкрепяща среда. Една звезда, която казва, че има нужда от цялата тази подкрепа, това е много трогващо за другите. Това много ги мобилизира. Хора, оркестър, това тук са топ професионалисти събрани. Всички са фенове на Софи, те са супер инспирирани от нея. Като виждам как тя се инспирира обратно, това е фактически най-алхимия, която търсихме и тя се получава. Кое ти е най-трудно? Има ли въобще такова нещо? Много така ми е трудно, защото така доста, нали, знаеш, че аз моите песни си ги знам, да кажем. Обаче имам така повечето песни са нови, които въобще не съм ги чувала, не съм ги пяла никога. Деска, знаеш, много концерти съм имала и така нататък. Но тук наистина обстановката, чувството е съвсем друго и той даже избрал най-хубавите думи за тези концерти, които са мистерия и свобода. И е точно така. И аз точно така се чувствам в тази компания с тези колеги, които са виртуози за мен. Но как да ти кажа, това за мен е нещо много различно, много ново, което така ме вкарва в някакви по-дълбоки води. Интересно ми е. Тук пеперутки в корема. Много готино е чувството, много. И просто се надявам, нали, на 28-ми, като забиеме, Господе с нас, да се представим най-добрата си светлина с майстор Камджалов, защото той за мен е наистина един в музиката. Аз постоянно го наричам твоята музика късно космическа, някаква извънземна. Викам тук да си сам, нали, пълен си с музика. Да. Видяхме тук, че има музиканти от цял свят. Даже пяхте Happy Birthday на един от тях на немски. Всъщност, каква е тяхната роля? Изключителна роля е Eastern Quartet, които пристигнаха от Швейцария. Да, един от централните колеги. Той е швейцарец, днес има рожден ден. Вчера водача на ударните инструменти имаше рожден ден, така че ние празнуваме. Тук са празници, рождени дни, репетиции, но това е нашия живот, нашата отдаденост. Изключително сме благодарни още веднъж за доверието в цяла България, че изброени часове, дни свършиха местата. Нашите екипи направиха всичко възможно да могат да бъдат вградени, така да се каже, допълнителни концерти, така че местата във Варна също свършиха. На 4 юни е допълнителната дата, както и на 22 юни е допълнителната дата в Пловдив. И вярваме, че още хиляди хора ще могат да дойдат да чуят това, което подготвяме. И това, което тя каза за трудността и че вече го усещаме по-спокойно. Това е, ние имаме една оговорка, всеки концерт и всяка репетиция да бъдат различни, да оставаме в перманентната свобода. И затова мистерия и свобода за главето на нашия концерт. Искаме в нито един момент да не излизаме от свободата и в нито един момент да не излизаме от мистерията. И с правилните хора това става по един много естествен начин и трябва да кажа, че точно тази атмосфера ми е мечтата. Тук са събрани супер колеги от Софийска филхармония, от радиото и от операти, от други филхармонии в България и всички свирят с усмивка. Това, което аз винаги съм търсил в изкуството и така, Софи,
Начинът, по който тя ги вдъхновява и нейната отговорност, трябва да се каже, че това никак не е по подразбиране. Аз, вижте, тя се радва като дете. Аз това винаги съм искал да идват супер музиканти, които да могат да се радват като дете, да могат да благодарят от цялото си сърце, да могат да се стараят безумно. Тия неща в рутината и във времето почваме да ги изгубваме. Но хората, които не са го изгубили това нещо, те правят чудесата. И много срано, че сме заедно точно заради чудесата. Излезе от зоната на комфорта, предизвика себе си. Притесняваш ли се за гласа? Въобще какво ще правиш малко преди началото на концертите? Как да не се притеснявам днеска? Не знаеш, че аз почти всеки ден съм на работа и към Джалов, нали, вика, оставила ли си 2-3 дена така? Почув, каза, да, оставила съм, пък си дава и той програмата. Не се пристигна от Гърция просто, ние сме в екстремна програма. Той си дава програмата, нали, има едни хубави такива брошурки, аз се взимам и гледам и той всеки ден на работа. Вика, а ти на мен правиш забележка, ме ти ходиш, нали? Но наистина си оставила 2 дни почивни преди концертите. Знаете, че за гласа трябва много спане и ще си почина, ще си изключа телефона и така. И ще си почива много. Ще можеш ли да спиш? Да, ще спа. Аз по принцип, къде ме сложиш, заспивам. Да не се притеснявам, че вълнението ще те превземе. Става въпрос за гласа и че трябва да си свърша задачките. Трябва. На колко езика ще пееш? Както каза така... На 4-5. Да, маестрото, нали, каза така да е в тайна малко, но да, 4-5 са езиците.